пречка втората част на нещото издание на Бизнес Дейли. Тук при нас вече е финансовия анализатор Преслав Алеко. Здравейте, дошли. Здравейте. Тук при нас фокус към една тема, която действително се коментира много често, но общо взето през една друга призма. Отрицателните лихви, които имат централните банки, разбира се, са коментирани най-вече в посоката какви ще бъдат ефектите в глобален план по отношение на икономиките, по отношение на централните банки и техните действия, но никой не се замисля или поне малко хора се замислят към това какво всъщност към настоящия момент бихме могли да правим с нашите спестявания, нашите пари, при положение, че в България основният, и пък и не само у нас, основният начин на спестяване е да оставим нашите пари в банките, да ги паркираме там. При ниските или отрицателни лихви, това нещо се оказва, разбира се, не особено адекватно решение. Какви са наличните опции, всъщност какво правим в една такава ситуация, която, естествено да споменем, до сега никога в глобален план не сме били в подобна среда? Разбира се, трябва да се върнем малко по-назад и въобще да осъзнаем защо лихвите първо са отрицателни. Да. Това беше отговор на повечето от централните банки след кризата 2008. През последните 5 години в Европа така се наблюдава най-големият така регион с отрицателни лихви и това наистина започва да афектира икономиката. Трябва да успокоим може би малко хората първо, че дали това ще доведе икономиката до глобален крах? Ами никой не знае. Това е един експеримент. Така е, да. Не сме изпадали в подобна ситуация. Който се провежда от последните 10 години, така че е твърде рано да се каже. Но наистина това афектира върху нас като потребители, като потребители на финансови услуги. И в частност, така може да кажем, че изяжда спестяванията. Наистина отрицателните лихвени проценти се трансферират към икономиката и въобще тяхната идея е така замислена да облекчат банките и едва ли не банките да раздават повече пари, да, на хората, които пък тези пари да се потребяват и икономиката, икономиката да се завърти. Точно така. В последните 5 години обаче този механизъм на предаване на отрицателните лихви може би не беше точно така, както е планиран в учебниците по икономика и тези пари заседнаха на едни такива междинни нива, основно в големи финансови, да, институции, като банки, пенсионни фондове, застрахователни фондове, които започнаха да търсят как да ги пренасочат евтините пари, които ги получават на нулева ставка или дори отрицателно, т.е. на тях им се плаща, за да ги получат, къде да ги насочат. Това е изкривено мислене, въобще пазарно мислене на тези субекти, наистина изкриви пазара и за нас, потребителите на финансови услуги. Ако можем да споменем един пример, е когато отидем текущо да си внасяме, теглим от нашата сметка банкова, имаме някаква такса. Такса, която до преди години я нямаше. Такси, които... Да, или беше минимална, или беше сега минимална, е доста по-сериозна. Да, такси, които за най-обикновени транзакции банките предадоха към потребителите, защото те нямаше как да предадат отрицателните лихви директно. Това щеше да доведе до голяма негодование, отлив на депозити от банките. Се, да. Така че самите банки пък и тази политика ги води доста надолу. Акциите на повечето европейски банки в последните години са страшно така потиснати от това нещо, просто защото основната функция на банката да печели от разликата в парите, които получава и тези, които отдава, изчезна заради тези ниски лихви. Така че банките гледат как да завъртят това колело и да правят печалба и го пренасочват към нас чрез такси, допълнителни услуги, които те предлагат и отново таксуват. Така че канала за достигане на отрицателните лихви може би беше оттам. В другият контекст, какво може да направим и какво трябва да знаем? Всеки се замисля, разполагаме с някаква сума, която ако държиме наистина на депозит, шанса тази сума в най-добрия точно случай така, да остане в същата е минимален. Да. Инфлацията изяжда, лихвеният процент не го компенсира. Така че от тук следва първо хората, които са така оперират на този пазар като потребители, да познават много добре основните и базови продукти. Да познават банковите депозити, тяхната характеристика. Знаем всички в България почти държат парите си, защото пък от друга страна не познават алтернативите и се страхуват от това нещо.
Вече има много, изключително много така финансови консултанти, финансови посредници, които предлагат много добри и обучителни програми, и да. Програми, които целят да насочат хората да запознаят с продуктите, било то инвестицията в фондове, взаимни фондове, било то инвестицията в лично управление на активите, което е една стъпка, може би малко по-напред, но също предлага доста добра алтернатива, така че хората, в колкото и глобална да е тази политика на отрицателни лихви, да виждаме всеки дневно, нали, така, ръководителите на огромните централни банки, тя ни афектира нас. Ние така трябва е. Да бъдем подготвени, трябва да имаме знанието къде може да насочим парите си. Така че, ако се върнем пак на темата къде е най-удачно, мисля, че в текущата ситуация и текущия икономически цикъл човек трябва да поддържа много добро балансирано портфолио с така наречената бърз достъп до ликвидност. Да. Т.е. бързо да може да трансферираме определени инструменти, които имаме в кеш или в ликвидни инструменти и също така да търсим качеството, защото качествените инвестиционни продукти и въобще насочването на активи към такива продукти носи една сигурност, защото в текущата ситуация прекалено много некачествени активи са надценени, поради това, че некачествените активи, ако се върнем така на АТО и БТО в икономиката, некачествените активи са в повечето пъти доста по-рискови. Разбира се, да. А по-високият риск предполага и по-висока възвръщаемост. Така че това е феномен в глобален мащаб. Така некачествените активи, високорисковите активи привлякоха много средства в себе си. Така че без да даваме, нали, конкретни насоки, точни препоръки, да, е хубаво да търсим качеството на активите. Такава среда, в която наистина предизвикателствата пред отделни инвеститори, било то физическо лице или пък някоя компания, естествено са много, може ли негативната среда да бъде обърната обаче в позитив? И как се трансформира това действие? Негативната среда реално наистина може да бъде обърната. Пак се връщам тук на доброто познаване на инструментите. Да. Много хора знаем, при текущия евтин ресурс, имайки доста добри бизнес идеи, имайки опит в такива бизнес идеи или имайки опит в самостоятелно управление на средства през инвестиционен посредник, да, или друг консултант, могат много лесно и много добре да се възползват от тези ниски нива. Ниските нива предопределят това да използваме този ресурс наистина с по-малък риск и да го насочим към нещо, което работи, което е и основната идея на тези ниски лихвени нива. Нека да се раздадат под формата на банкови кредити в нови инвестиционни продукти, които да завъртят цикъла. Така че негативните лихви не са задължително лошо нещо, ако имаме знанията, ако имаме опита и желанието да ги използваме, този ресурс може да бъде използван много добре. И мисля, че повечето от хората, които следят така пазарите, въобще са на тези пазари, се възползват от това нещо. Отделно, от друга страна, това, което насърчава, ако погледнем малко по-в голям мащаб, ниските лихвени проценти, това е, виждаме скокът в цените на недвижимите имоти. Да. Защото хората, може би, си казват, сега парите и ресурса е много евтин, нека сега да взема, за да било то с банков кредит или лични спестявания, за да инвестирам. От другата страна пък си казват, нали, това все пак е инвестиция в стойност. Така е. В нещо, което служи за битови нужди. Така че това пък прехвърля другата, може би, малко призма върху пазара на недвижими имоти и как се отразяват ниските лихвени нива. Което пък прави и там някои активи, които не са много качествени, надценени. Да, прави, и това също прави е риск. Наистина, но това е пазар, където ако сме така, ако го следим и сме умели и запознати, може да обърнем в наша полза тези ниски лихвени нива и наистина да направим много добра инвестиция на този пазар, било то лично за нас, било то с чисто инвестиционна цел. Винаги, когато се коментира темата, се задава въпроса,
естествено следват много догадки в отговорите, до кога така? И колко точно тези ниски лихви и отрицателни лихви ще бъдат ниски и отрицателни лихви? Може ли да се даде отговор на този въпрос или всичко е една спекула? Мисля, че в голяма част е спекулация. Лично мое мнение, което споделяме, че ниските лихви и в Европа, и в така въобще развитите икономики, където те основно се наблюдават, ще продължават да са така налични поне през следващите 3 до 5 години. Това е лично мое мнение. Европа, видяхме, имаше очакване, че тази есен трябваше да тръгнат плавно лихвите, което не се случи. Тотално пък обратното стана. Отново се вливат пари в икономиката. Лихвите се намалиха още повече. Виждаме американския президент Доналд Тръмп какво казва. Искам нулеви лихви. Като другите. Дайте ни от вашите пари. Така че щатската визия, било той възпирана от Федералния резерв. Там също е в тази посока и мисля, че много скоро лихвите и там, колкото и да не ми се иска и на всички нас, може би не ни се иска, под натиска на Тръмп ще спаднат още. От другата страна, японците, които са тоталните така самураи, изпробваха първи всичко, което... Пионерите, да, което може да се направи с отрицателни лихви, продължават да го правят. Така че не мисля, че в обозримо бъдеще лихвите ще тръгнат нагоре. Интересно е да споменем, че лихвения процент принципно е един инструмент, който е предназначен за доста по-краткосрочна интервенция на пазара. Наистина, ние през последните години свикнахме, че лихвите са такива, че нивата на кредитите са по 1,5-2. Това продължава месеци, години. Депозитите са нулеви, да. Свикнахме и това наистина ни изкривява малко възприятието за пазарите. Но не мисля, че в текущия цикъл, в който сме влязли, ще бъдат използвани като краткосрочен инструмент, по-скоро дългосрочен инструмент. Така че според мен те първа ще виждаме, макар и колкото изхабени тези политики, нови опити, защото ако върнем хората върху Европа, лихвите бяха използвани основно да задвижат еврозоната. Означава ли всичко това една бавна, но сигурна смърт за банките и изобщо финансовите институции от този тип? Ами не бих казал бавна и сигурна смърт. Това са сценарии, които много хора чертаяха още когато лихвите въобще тръгнаха надолу. Мисля, че банките ще се адаптират с чисто пазарния принцип, конкуренцията, която навлиза там. Да. Знаем колко финтех компании, колко альтернативни банкови институции навлизат, колко по-гъвкави са, каква услуга предлагат. Така че банките мислят, че ще се адаптират. В момента вървят преструктурирания огромни в почти всички така банки. Е. Знаем Deutsche Bank, Режа. Особено на европейски континент. Доста европейски банки премахват отдели, операции, които са неефективни, така че аз мисля, че макар и доста по-бавно, все пак банковата система е огромно нещо, което не е една финтех компания. И е доста консервативна. От 100 човека, да, които взимат решение от днес за утре, така че наистина може да изостане и да загуби някакъв пазарен дял, минимален според мен, защото банковата система е изключително добре подплатена и с многогодишен бизнес. Няма така какво е, да се лъжим. Така че не мисля, че ще умре и ще изчезне. По-скоро ще се адаптира и ще развие други клонове, които да предложи на хората. Затова казваме и твърдим, че хората трябва да познават какво се случва на този пазар, да са добре запознати и в много случаи страхът дори от някой думата кредит, думата лихва, този страх да изчезне с познаването на тези продукти. С едно изречение, образованието всъщност е най-важното. Точно и това, в тази сфера. Образованието е важно както във всяка една сфера, така и тук е изключително важно. Преслав Алеко, финансов анализатор, поглед към отрицателните лихви, обходихме темата защо изобщо ги има и естествено как ние да реагираме на тях. Разбира се, това е тема, която, както и самия Преслав каза, няма да е от днес за утре. Може би хоризонтът е много дълъг, може би години наред, така че продължаваме да я следим. Толкова с днешното издание на Бизнес Дейли. Останете с Телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега.